Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Добро утро, вие сте с Посвети у нас, аз съм Ангел Бончев. 8-годишното дете, което беше поразено от мълния в Бургас, е стабилизирано, но състоянието му остава тежко. Това съобщиха тази сутрин от болницата. Момчето е държано в медикаментозна кома на апаратно дишане. Възстановяването му ще бъде продължително. Стабилни са жизнените показатели към момента. Предстои да се извършат нови допълнителни образни изследвания, скенер на главен мозък, за да се оцени дали имаме поражение на мозъка, и след това, при добро стечение на обстоятелствата, предстои евентуално преценка за събуждане на детето и оценка на неврологичния статус. На този етап може да кажем само поражението, което е тип изгаряне в областта на седалището. Това са от видимите части, били са засегнати и долните крайници. Предстоят допълнителни изследвания, които да докажат наличието или отсъствието на поражения. Отнемането на концесията на пристанище Росенец от компанията Лукойл се очаква да влезе в дневния ред на парламента като извънредна точка. Вчера депутатите от Комисията по икономическа политика приеха на първо четене законовите поправки, целящи прекратяване на концесията за нефтеното пристанище. Промените са предложени от ГЕРБ СДС, Продължаваме промяната Демократична България и Движението за права и свободи. Според вносителите, с прекратяването на концесията ще се спре възможността Русия да използва българската инфраструктура за финансиране на войната. Министерството на транспорта е дало заявка, че може да оперира пристанището, а Лукойл ще може да го използва срещу заплащане на такси. Тази стъпка е и в съответствие с регламента на Европейския съюз във връзка с санкциите срещу Русия. Междувременно в официална позиция от Лукойл Нефтохим Бургас отхвърлиха всички обвинения за данъчни злоупотреби и липса на прозрачност в дейността на компанията. Започват строителните дейности по разширението на газовото хранилище в Чирен. Проектът е от стратегическо значение и е определен от общ интерес за Европейския съюз. Разширението на Чирен ще осигури увеличаване обема на активния газ до 1 милиард кубически метра. В момента хранилището може да съхранява 450 милиона кубически метра. Изграждат се и нови надземни и подземни съоръжения, както и газопровод, който ще свържи газохранилището с съществуващата газопреносна система на Булгартрансгаз. Съединените щати потвърдиха, че Украина използва касетъчни боеприпаси срещу руските сили. Това е заявил Джон Кърби, говорител на Белия дом по националната сигурност. Според него боеприпасите се използват по подходящ и ефективен начин. Вашингтон е получил обратна връзка от Киев и според нея касетъчните бомби вече са оказали влияние върху ситуацията на фронта. Този тип боеприпаси са забранени в над 100 държави, но не и в Съединените щати, Русия и Украина. Решението на Вашингтон да предостави на Украина беше критикувано от редица западни партньори на щатите. А днес Съветът за сигурност на Организацията на Обединените нации ще проведе заседание във връзка с оттеглянето на Русия от зърнената сделка и хуманитарните последици от това решение. В среднощното си обращение президентът Володимир Зеленски заяви, че санкциите срещу Русия и всеки, който и помага, трябва да бъдат засилени. Само за последните дни, от понеделник насам, руските терористи вече са използвали 70 ракети, различни видове и почти 90 дрона срещу нашата страна и основно срещу Одеса и Николаев и други южни направления. Разбира се, нашите военни са успели да свалят част от ракетите и дроновете, благодаря на всеки, който защитава нашето небе. Но, за съжаление, капацитетът на украинската въздушна защита все още не е достатъчен, за да защитава украинското небе изцяло. Работим възможно най-активно с партньорите ни, за да осигурим допълнителни системи за противовъздушна отбрана. Общинският съвет в Амстердам забрани на круизни кораби да акостират в центъра на града. Целта – да се ограничи брой на туристите от там и замърсяването. Според местната власт, круизните кораби не се вписват в плановете на Амстердам за устойчиво развитие. Забраната означава, че круизният терминал
който е много близо до централната ЖП гара в града, ще бъде затворен. Това е поредна стъпка от стратегията за намаляване на туристическия поток. Част от нея е забраната за употреба на марихуана по улиците на квартала с червените фенери. През пролетта имаше и онлайн кампания, която приканваше младите британци да не празнуват ергенските си партита в Амстердам. Градът се превърна в жертва на собствената си популярност. Годишно от тук минават по около 20 милиона туристи, пише BBC. Още новини може да намерите на сайта ни bntnews.bg. Аз ще съм отново заедно с вас в 12, когато е началото на обедната емисия по света и у нас. Разделяме се пожелания за приятен ден. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.